В момента се намираме в тристаен апартамент в Марина Форт Нокс. Фронтален с 2 спални и 2 бани. Тук имаме спалня за детска стая с невероятна гледка море, гардероб. Погледнете просто каква красота. Излизаме на тераса. Невероятна тераса. Долу има частен плаж. От всяка стая има изход на терасата с невероятна панорама море. Тук има хол, кухня, трапезария. Кухнята е прилична. Дивана е нов, който се разгъва. Тук има електрическа камина, голям телевизор. Много изход на тераса. Просто невероятно. Отиваме към втората спалня, която е със собствен санитарен възел отново. И съответно феноменална гледка море. Това е гледката през втората спалня.